Тогава бях млад и щастлив. Всичко беше толкова непринудено. Не брояхме минутите, а красивите мигове. Бяхме просто деца, търсещи недокоснатото. Това, което всеки подминава. С моите приятели откривахме другата страна на нашия град, Варна. Търсихме тесните улици и тихите места. А сега? Сега съм просто като всички останали. Не спирам да пътувам по света и имам очи само за комерциалното. За това, което не оставя спомени следа, а е просто част от профанното ни битие. А това е началото от една история, която ще ви разкажа. Интересно направихме. Пък в началото бяхте обещали... Да, наистина. Да, определено. И какво бяхме обещали? Мариела! Чакайте! Аз така каквото бяхме обещали. Ти никога не слушаш, когато говориш за нещо важно. Нали искахме да посетим красивите места на Варна, като винаги остават незабелязани? Сетили са. Имаме още време, айде да го направим. Човек, колко е? Виж как пече, къде ще ходим? Как пече, къде ще ходим? Нали сещаш така или иначе трябва да се прекараме някакси лято? Да. Това ли му е прекарване на лято? Не, няма да е толкова скучно. Аре, бе, Хубаво. Аспаруховият мост е пътен мост в североизточна България. Намира се в град Варна и свързва кварталите Аспарухово и Галата с централната част на града, като представлява единствената връзка през плавателния канал, свързващ Варненското езеро с Черно море. Той все още е един от най-големите мостове на Балканите. Построен е за 3 години в далечните 1973 до 1976. Дневният трафик е около 10 000 коли за денонощие. Очаква се построяването на втори мост, който да облегчи центъра на Варна от трафика към близките курорти, като една от възможностите е да бъде част от магистралата Черно море. От Аспаруховият мост може да се скача с бънджи. За целта е пригодена конзола в най-високата му част – 52 метра, като все повече хора се решават да опитат това екстремно изживяване. Вижте! Това е корабостроилницата, в която работеше дядо ми! Това правиш да? Не е ли красиво? Да. Булярд корабостроителна индустрия е ад. Най-голямото корабостроително предприятие в България. След фалита на Варненската корабостроителница през 1999 година, през 2004 е поставено ново начало на корабостроението. Предприятието има мощности за конструиране, строителство и ремонтиране на кораби до 100 000 тона. Усилията на ръководството са насочени към оптимизиране на налични мощности и приложението на нови технологии. Пример в тази посока е закупуването на японската компания iHai Marine United на лиценз за строителство на кораби Future 56 тип Supermax. Проектът се разработва изцяло в среда Трибон, съвременна 3D система за автоматизирано проектиране. Днес клиенти на завода са такива компании като Дилер в Турция, Цакос в Гърция, Солстат и Флекефьорд в Норвегия и много други.
В строителната история на корабостроителницата от нейни зори са построени над 850 кораба за 27 собствени държави. Важен аспект за развитието е строителството на корпуси за силно специализирани кораби за доставка на нефтени платформи и извършване на проучвателна дейност. Парк-паметник на българо-съветската дружба във Варна се намира на хълма Турна-Тепе, където при боевете за Варна по време на Руско-турската война от 1878 година е било разположено руското командване. Автори на мемориала са архитект Камен Горанов и скулпторите Алеша Кафеджийски и Евгений Барамов. Паметникът е построен от видим бетон с цимент на циментов завод Девня през 1978 година за 7 месеца с помощта на 27 000 доброволци. За изграждането му са използвани 10 000 тона бетон и 1000 тона арматурно желязо. Околните пространства са залесени с над 20 000 растения. Вечер паркът е бил озвучаван от 7-та симфония на Шостакович, а осветения от 180 прожектора монумент се е виждал от километри навътре в морето. Паметникът, заедно с книжарницата и бомберното убежище, към него са изоставени в началото на 1990 година. Днес вечният огън не съществува, а бронзовите букви от надписа "Дружба от векове за векове" са изчезнали. Вътрешните пространства, преди използвани за комунистически ритуали, са превърнати в склад за стари автомобилни гуми. Гимназия с преподаване на чужди езици Йоан Екзар, град Варна, е основана през 1956 година като 5-то средно училище. Тази година се честват 20 години, откакто е със статут на езикова гимназия с преподаване на немски, английски и френски език. Освен дипломата за завършена езикова гимназия, на учениците от немските паралелки е предоставена възможност за подготовка и явяване на изпит за получаване на немска езикова диплома. Възпитаниците на гимназията постигат успехи не само на държавно, но и на световно ниво. Пример за един от провъзгласилите нашата гимназия е Роберт Димитров, който 3 поредни години печели престижната награда лауреат по немски език в България. Всяка година това учебно заведение изпраща множество знаещи и целеустремени ученици. Пътувах много по света, за да го опозная. След тази история осъзнах, че колкото по-надалеч отивам, толкова по-към дома се връщам, защото земята е кръгла, а Варна е моят дом. Tell me what you want, tell me that you need me.